Туристически обиколки с велосипед са най-новата атракция за гостите на Пловдив. Те могат да разгледат настоящата европейска столица на културата на две гуми, като част от идеята за развиването на бавен, зелен и здравословен туризъм. В рамките на проекта има разработени 4 маршрута. Всеки един от тях акцентира върху опазването на културното наследство и защитените територии, а също така се набляга и на здравословния начин на живот, благодарение на придвижването единствено с велосипед. 3 от маршрутите обхващат хълмовете на Пловдив, които са защитени територии. Един от тях обхваща река Марица, който пък е част от Натура 2000. Идеята е още от рано от сутринта, като се започне от офиса с беседа с туристическата група, да се запознаят за конкретния маршрут, който ще бъде през деня. Каролина от Полша и нейните приятели ще минат по велоалеите покрай река Марица. Идеята много я е впечатлила, защото я връщала в детството. Тези велосипеди са наистина чудесни. Когато започнахме да караме велосипеди, бяхме деца. Всеки от нас започна с «Уау, това е чудесно!» Идеята за този туристически проект наистина е добра. Традициите и обичаите също са застъпени в концепцията за бавен, зелен и здравословен туризъм. Могат да бъдат представени още местните храни и гурме. Този вид туризъм дава възможност да се пътува по един екологично съобразен и по-отговорен начин. Така значи се улеснява опознаването на местната култура и история в релаксиращо темпо. Примерно един от маршрутите, който е свързан с река Марица, или започва, или завършва на остров Адата с посрещане на слънцето или изпращане на слънцето в залеза. Да се посетят освен туристическите места, да се запознаят и с защитените обекти и птици, растения и така нататък. Идеята се разработва от Агенцията по регионално развитие в Пловдив и се финансира по програма за транснационално сътрудничество Дунав 2014-2020. Част от пилотните дейности на този проект е създаването на туристически информационен център, а велосипедите са част от неговото оборудване. Според екипа, именно велосипедите са най-привлекателни за туристите и могат да ги накарат да останат за по-дълго време в града. Те ще бъдат в туристически информационен център, който е в офиса на Агенцията за регионално развитие с бизнес център на подпомагане малки и средни предприятия. Идеята е след проекта това да стане нормален туристически продукт, който да се предлага на туристите. Очакваните резултати от проекта са въвеждането на система за смарт-карти, туристически пакети, водещи приложения за пътеки, създаването на мрежа за бавен туризъм, предлагаща развлекателни и отдих програми и модел за екотуризъм за градските райони.